Промени мислите си. Промени живота си. С тази песен поздравявам познати мои. Сега в момента разбрах кои са ми приятели. Кои познати. Не се чудете от какво е това пъшкане и овкане. Искам да снимам на тупчения си задник, който влезе 10 см ега в него. В момента съм вкъщи и шиловка, може доста дълго време. Казаха ми, че не мога да ходя на работа. Но аз ще отида, защото съм си момче. Защото обичам работата и сега се обожавам просто. Това не е цялото нещо за мен до момента. Моят ден, който го споделям и давам една част от моя ден, която давам на вас, и слънцето безценно. Говорих хиляди неща. Приказах хиляди приказки. Изговорих там, където трябваше и там, където не трябваше. Сега в момента не знам какво да правя. Днеска си купих поредната книга. Казва се автора Уейн Дайер. Промени мислите си. Промени живота си. Следващата книга, която е, това е ето тази. Подсъзнанието може всичко. Това е просто прекрасна песен, прекрасна книга. Наистина обичам да чета много и това, но моето подсъзнание е моят партньор. Постигането на успех грандиозен. Човек е на бъдещето. Съдържанието какво включва? Различен поглед върху действителността, съзнанието, визуализация, методи на посяване, подсъзнанието, интуиция, сънища, действителност, самооценка, творчески наклонности. Няма проблеми, има само възможности. Излекувайте себе си. Съзнание за благосъстояние, пълноценни взаимоотношения, чрез тренировки към отлични резултати. Всичко това е учено по психология, философия, етика и право и свят и личност в класовете преди 12 клас до 12 клас. Това се е изучавало. Някои от вас може би не го знаят. Така, това е песента на Милена. Защо? Сега в момента ще я спра. Това е любимата ми книга. Тази вечер ще я допрочета. Хапчета. Къде ли са тези хапчета? Да. Тия хапчета ми ги изписаха днес. Защото отивам по дяволите. Защото отивам в ада. Всеки ден. Аз не си купувам доброта. Купувам си спокоен живот и след края. Надявам се да разберете какво имам предвид. Купувам си спокоен и щастлив живот там, отвъд. Защото аз знам, че го има. Друг е въпросът да спориме убедително. Както се казва, да си чешем езиците дали съществува и не. Има хиляди спекулации по този казус и хиляди истини. Някои от тях по-истински, други прекрасно украсени просто. Не е това въпрос. Хобито ми да слушам музика, да вървя в гората, да чета книга и да съм там, където малко хора биха ме разбрали, а именно в гората, в парк. Не се раздавах толкова много пари и толкова много цветя. Парите са без никакво значение. Знаете ли,
Сега в момента се радвам на деня. Радвам се на този чай, който имам в момента. Радвам се на това прекрасно цветие, което утре сутринта ще бъде понесено в обятията на една жена. Тя няма никаква стойност за мен. Но просто никога не се я прави щастлива. Аз знам как да направя една жена щастлива. Знам как да разплача и знам как да накарам да си говоря със себе си. Но като цяло в момента гледам да бъда себе си. Да не изгубя това, което притежавам. Ето. Утре сутринта този поднос с кафе, с бисквити от Англия, които са толкова ефтини, че ми падна шапката днес, като ги плащах. 25 лева на пакетче бисквити. Ще бъдат сервирани с не така чаша, много по-прекрасна. Която няма да ви я покажа в момента, защото искам да бъде изненада. Ще бъдат поднесени с бушки захар, кафява, смесена с бяла. Салфетки. Ето това прекрасно цвете. Ще бъде поднесено на леглото до нея. Ще я целуна по главата с нейната песен. След което ще отворя очи мело. Он се събуди. Но след ще сложа точно този цвят, който виждате. Точно този цвят ще бъде нейните ностри. След което ще се насъдя на това кафе и на порената песен. Знаете ли, тази книга ми хареса един цитат. Има много такива абзаци, който следния гласи: престанете да решавате какво трябва или не трябва да правят другите. Вашите деца не са ваши рожби. Те са синове и дъщери на копнежа, на живота, за живот. Идват чрез вас, но не от вас. В момента не съм я чел. Купих я днес. И ще я прочета. Всъщност допаднах, докато я прелистах, ми допадна едно един абзац просто от едни думи на Дао. Но в момента едва ще ги намеря, така по този начин си губя времето. Дао създава, но той не обсебва. Всеки ден практикувайте благодарност и удовлетворение. Бъдете в единство със своята природа. Превърнете мекотата, а не действието в част на живота си. Гледайте се в идеята, че печелите, губейки и губейки, печелики. Просто книгата не трябва да ви кажа, че е прекрасна. Няма просто. Просто това не е прекрасната книга. Така минавам на Дънхил. Да, това е моят Дънхил. Просто съм насъдил песента. Сега съм насъдите на тази песен.
Милена. Защо? Аз се насладявам на... Аз се наслаждам на моето кафе. Световено. И на моите прекрасни книги. Знаете ли? Утре знаете ли какъв ден е? Благодаря ви, приятели. Благодаря ви, че бяхте до мен днеска, когато паднах тук на този стол. И ви благодаря, когато всички ми се обадиха и ме питаха дали имам нужда от помощ. Но аз намерих сили, тръпнах клавиатурата на земята и писах така. Когато главата ми беше нагоре и към монитора, пролях толкова много сълзи. Видях колко хора харесаха това. Видях колко хора писаха. Видях колко хора ми набраха телефона. Затова казвам, че не искам да имам приятели. Аз не допускам приятели от себе си. Така е. Просто съм сложен човек. Наистина много ме боли. Амадски много. Знаете ли какво си имам? Аз много боли това нещо. Вярвайте ми. Не знам утре как ще работя, но ще работя. Мери, това е моето момиче. Това е моето прекрасно създание. Мери. Кое е моето момиче? Тя се катери по кръчетата ми и идват коти да брем. Не е моето момиче. Много си обичам. Диваненца сладко. Обичам те. Ето. Не може да ме разберете, защото обичам животните. Няма нищо по-ценно от тях. Те не са като нас, човеците. Те не са зверове. Те не обичат. Но ни връщат с лошо, когато ние се отвъриме с лошо към тях. Ай от мен, че прекрасен ден ви желая. Ела моето момиче.